Здравейте на всички! Днес искам да споделя с вас какво ми се случи докато се разхождах в планината. Разхождам си се аз и изведнъж гледам на земята някакво пластмасово шише, някой се е изхвърлил шишето. За първи път в живота ми не се случи да си помисля какъв е то, бе, как мога да си изхвърлиш шишето тука, ега ти простака, той няма никакво възпитание, много е зле. За първи път не си помислих нищо за човека, просто се наведнах, взех шишето, имаше още няколко бокулчки разхвърлени, просто ги събрах в ръка и сега в момента издирвам най-близката кофа. Сега, верно факта, издирвам я от около 2-3 км, но реално нищо не ми пречи да си ги поноса малко тия бокулчки и да ги изхвърля. Но не е това важното. Важното е, че за първи път не осъдих хората, които са ги изхвърлили това нещо. Не бяха те виновни, просто изобщо не си помислих за това нещо. Което за мен е невероятно голям напредък, защото всеки път го правих и то в продължение на много време. После обяснявах и на мои приятели как може това нещо да се случва, какви са тия хора, как може да си фърляме бокуците в планината, единственото ценно нещо, което имаме и така нататък. Но за първи път направих невероятно голям прогрес и съм много горд със себе си. Исках да се похваля и на вас. Така че нека всички пробваме другия път. Нека не осъждаме човека, който го е хвърлил това нещо, просто да го вдигнем и да го изхвърлим в кофата. Повярвайте ми, доста по-лесно е. Ето ги тук, съм събрал няколко бокучки и се надяваме, че в близките километри ще намеря кофа. И така. Това е всичко от мен и това са днескашните ми размишления. Надявам се да съм бил полезен. До нови срещи. Чао, чао!